Здравейте, вие сте с новия епизод на Inglourious Cunts. Намираме се в чудесното студио, офис на Булгаснет, на които супер много им благодарим за гостоприемството. И днес не може да си представите за какво ще си говорим. Значи месец декември е. Какво да правим в декември всяка година? Коментираме Star Wars. Да, плюс това и Светли е тук. Да. Светли е един от гостите. Наша компания ни правят незаменимите, Димитър Дринов, Келеша, който непрекъснато дудне, казва, че няма нужда да се пие вода, но всъщност има нужда. Та, Димитър Дринов и Благо Иванов. Те са дулото, което ще опонира на нас, които всъщност няма да кажем нищо лошо за новия Star Wars. Никакъв случай. Ти стигаме в твен капацитет. Rogue One, A Star Wars Story, ревю, започваме сега. Така, аз лично, не знам за вас, аз лично не бях толкова хайпнат след трейлери и работи по филма, обаче след като го изгледах днес на ултимативно яката медийна предпрожекция, да, I feel special. Ти си го изгледал днес, но... Точно така, вие вече сигурно и вие сте го гледали примерно, но да си кажа, аз в сериала го гледах сутринта, беше супер яко, ела на форум филм, така, след... Нали е форум филм? Да, бе, така е. По-топа е добре, замисляме, че съм. Да. И беше и супер яко. Направо в момента искам да го гледам пак и пак. Най-вероятно, когато гледате това предаване... Ние ще продължаваме. Ще продължаваме всички. Ще продължаваме да го гледаме, да. Така, някой друг иска ли да си спомене? Аз само да кажа, че в интерес на истината... Винаги съм изключително скептична, когато става въпрос за такъв тип спин-офи. Да. Защото... То не е сигурно дали не беше сигурно дори седми епизод по какъв начин ще повлияе на цялостната картина на, от Междузвездни войни. Но в случая при все, че имахме проследяване на цялата рекламна кампания в Операция Кино, аз си отидах на прожекцията с абсолютно изчистено съзнание. Не си чела нищо така? Не. Чела съм, разбира се, и знам. Но знаех, че нищо не трябва да очаквам. Ага. За да мога. Тоест, аз си казах, аз не очаквам нищо и искам да видя какво ще се случи. Еми, случи се, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, случи се. И слушатели. Вие? И читатели, може би. Има книги на Star Wars, от Star Wars. Аз отидох също с умерени очаквания. Мисля, че ще е funny, entertaining, обаче честно казано си изкефих повече от очакваното. Което е интересно, защото като гледахме миналата година седмия епизод на Star Wars, си изкефих пак, но по-малко от очакваното. Но нека да не забравяме сега все пак каква е мотивацията на тия хора да направят този филм. Говоря за продуцентите. Чисто пазарна. Нали, не се лъжим, някой им обясняваше вчера онен, тия филми се правят с комерциална цел. Like, да. Днеска беше в един коментар. Може би днеска беше, но ние ще го изучим с няколко дена. Anyway. Въпросът е, че въпреки, че те го правят с чисто комерциална цел, и очевидно, че този спин-оф е направен за да печели пари, все пак 4 милиарда долара струват правата на Lucasfilm. В крайна сметка, филмите се правят до този етап, това, което виждаме, се правят доста адекватно и се правят спрямо правилата и на поджанър, който е космическа опера, но и на франчайза, който е Star Wars. Тоест трябва да следваш някакви правила. И на военния екшън, който също ти е... Точно това е другото, което е готино при Rogue One, че то е всичко, което, за съжаление, силата се пробужда не успя да постигне, а именно да покаже нов Star Wars, различен Star Wars и различен свят. Въпреки, че се развива действието много близо до Нова надежда, ние виждаме разширяване на този свят, което ужасно много ми хареса. Да. Дринов? Аз съм за малко тук, не знам за какво говорите. Първо трябваме, мене ме разцепи там, като виждахме слагането на оръжието на Звездата на смъртта. Абе, изкефи ме на Макс и аз много си кефа на Гарет Едвардс. Бях сигурен, че този филм ще ми хареса на едно определено ниво, което е гик нивото, което аз виждам при този човек и Годзила ми го даде това нещо и бях сигурен, че неговият подход ще бъде такъв, който на мен ще ми хареса. И това, което си го мислих, не ме разочарова въобще. А по степента на това, което Благой каза, да, спомням си първият път, като излезах от Force Awakens, бях е така леко. Хареса ми, този филм ми гролна, както обича да казва Благой, на второ и на трето гледане. На първото гледане, да, хареса ми, но бях леко разочарован, че го нямаше това новото развиването на Вселената. И тук, като почнаха през 3 минути нови планети и ла-ла-ла. И ми хареса. Най-накрая показаха тази галактика, защото иначе ни държаха някаква пустия лапче. Знаеш какво, не знам вие, това сигурно си е мое, съжалявам, може на второ гледаме да ми се оправи. Тук, като показах различните такива планети, разни маркети, такива, нали, знаеме
Мос Айсли, прословата сцена и после... Тя не го измислила това, нали? Но все пак имаше такова усещане за това нещо. В Force Awakens, където беше буквално копия едно към едно на сцените в Мос Айсли, като влезаха при она с очилата. Да. Там някакси ми беше така по... По-така ми дойде плавничко, хубаво, някои неща. А тук, че тези, си дома. Тук неща, те, някои от нещата в началото, чисто ритмично не ми се връзваха, беше ми е така като тук ще сложим това, тук ще сложим това, тук това... имаме нужда от някакви животинки, тук имаме нужда това от извънземни. Не, в момента говоря за Rogue One. Смятам, че това нещо в Force Awakens, това директен цитат към... към епизод 4 и към Вселената, се получаваше така малко по-плавно. Тук ми беше леко на имаш по-накъсно беше, да. Но, после като стигнем към края, други елементи от Star Wars, като космически битки и разни герои, смятам, че някои от нещата се получиха по-добре. Малко трудно отлепи, да. Аз съм съгласен, че... Макар, че на мен почна супер яко. Първо, това е най-красиви откриваш кадър от всичките Star Wars, които съм гледал. В началото почна добре с самото начало, най-първите минути, обаче след това имаше някакъв момент след откриващата сцена, която нали, имаше и в тревете, да набере скорост и някакси... Това го имаше между другото и при Годзила. Тая експозиция някакси му куца на Едвардс, поне в тия два филма, които съм гледал. В първия, който съм гледал... И освен това, не забравяйте, че не само Едвардс е последните щрихи на насил върху цялата тази ситуация. Ние много добре знаем, че се преснимаха сцени, че студиото има последната дума за нещата, които излизат. И в този случай ми се струва неправилно да го обвиняваме само него. По никакъв начин не го казваме. Това е колективен грях, ако изобщо е грях. Да, съгласен, че това не е чак толкова фрапиращо. Пак казвам, за мен тая първия половин част, тая експозиция беше малко по-трудно за отлепене. После имаше една междинна част, която те случват неща, които така не ще трябва да случат, но наистина финала беше сцепваш. Последната третина на филма просто едно от най-добрите неща в вселената, което съм виждал. Не знам, аз смятам, че този филм е направо... Аз съм на същото, наистина, абсолютно не... Да, говориш за всичките тия представяне на планетите, една по една, с героите, кой иска да е, нали, предисторика, текущо, нали, къщо таймлайн, некви такива. За най-хубави откриващ кадър, нали, където всъщност ни спестиха уния надписи, явно Лукас не си ги дава, срещу 4 милиарда. Не, тя Кетлин Кенеди си изказа за това. Въпросът е, че през представа, нали, виждам дестройера, нали беше дестройер, и гледам, какво баркод, бе? Гледам някакъв баркод и не знам какво е това и следващия момент всъщност се окажа, че това е пръстен на Сатурн или some kind of planet with пръст. И защото беше отрязано много. Да, беше сянката, беше сянката. Уоу, това наистина е яко. Да, това беше супер. Нямам проблем с тази неравномерност на филма в началото и в това отношение наистина силата се пробужда много по-плавен филм, много по-добре преливащо едното от другото прелива. Но набира скорост в момента и като цяло съм много по-удовлетворен от Rogue One, отколкото от силата се пробужда, чисто на концептуално ниво. Ние за първ път виждаме всъщност филм, в който главен герой не ти е някаква принц или принцеса под прикритие, нали? Някой, който е специален по някаква причина. Виждаме някакъв рандъм човек, който е от периферията на една галактика, която е много изстрадала заради империята и всъщност той е потърпевш, изгубил е много, нали, семейство и въобще нали, какво от мога да се изгуби. Имаш прит, че не е с титла, това ли е? Защото... Имам прит, че тази въпрос на мацка Джин, нали? Беше... Дъщеря на главния учен. Беше като принцеса, бе, сред. Не, праве, не е роялтист. Че не е роялтист, нали? Не беше бладлайна. Не беше благословен от съдбата, нали? Анакин е роден, нали, благословен отгоре. Тоест не е от потеклото. Буквално са спин-офф, нали, изобщо. Супер, защото ние виждаме не само по този начин, успяваме да видим и по различен начин Star Wars от друг ъгъл. И затова този филм е толкова различен и не е типичният Star Wars, защото очевидно не е сагата за Skywalker. Абе, друг ъгъл, накрая пак Daddy Issues и... Накрая, ще имаме до края, ще имаме до края. Да, Чичко Зигмунд. Чичко Зигмунд, да. Зигизмунд. Добре, аз все пак, нали, за да удовлетворим Светлио, който каза, че в последния епизод сме били много разхвърлени. Всъщност, ние доста изговорихме, Има смисъл очевидно от Rogue One. Оправдава ли си съществуването? Да, това е добър въпрос. Дали има смисъл, освен пазарно, този филм съществува в тази вселена. Всички знаем как свършва филма, без да сме го гледали, тъй като знаем, че в епизод 4, нали, епизод 4. Тоест, ясно, че мислите ще е успешна по един или друг начин. Въпросът е не дали, а как ще се случат нещата. Също, самата прекъсна, има хора, значи пак ние сме нърдове човеки, за нас всичко е ясно, обаче има хора, които
бях така, добре, сега това е епизод 8, какъв е това филм? Има, да. Не знае, че Rogue One всъщност се развива между трети и четвърти епизод. Да, въпреки, че маркетинга, който между другото беше агресивен маркетинг, много мащабен, много силен, много недвусмислено комуникираше това, че говорим за плановете за Звездата на смъртта, нали? Така е, така е. И въпреки това си има хора, които се объркали. Да, Звездата на смъртта е четвърти епизод, ясно, че е преди това. Да, някой не знае. Кой го помни това? Това ти са 70-те, 80-те години. Давай, ясно, че това не е. Имаше някакви проблеми в концептуални, аз поне имах концептуални проблеми с филма. Те са свързани с всичките нотки на social justice, феминизъм, мултикултурализъм, политическа коректност. Има и много готин тип Гевин Макинес, който е общо взето много цапнат в устата, критикар на феминацията, както ги нарича той. И аз съм в 90% случаите съгласен, когато той критикува този тип тенденции, които са между другото масови на Запад. Особено сред регресивното ляво, което с нашия приятел Влади Апостолов много обичаме. Star Justice War. Anyway, поинтът ми е следния, че аз бях леко скептичен дали този мултикултурализъм във филма няма да е твърде кръпков. Дали това, че имаш двете основни фигури във филма са женски от нашите, нали, сенатора Мот Мотма и главната героиня. Обаче във филма нищо от това не ме подразни. Даже ми скефи това, че беше много близък към края, към британския нюанс на файтерите, когато се биеха. Дразни ме като тренд, подчертавам, но не ме дразнаше във филма. Според мен не може да избегнем вече, нали, в тия времена. Много често се случва това с смесване, нали, да имаш женски герой, да имаш главен женски герой, да имаш цветнокожда. Дай не, самите сценаристи не заявиха недвусмислено, че това е някакъв филм, който ще се опита да бъде критик към така наречените white supremacists, което е bullshit според мен. Това не знам за заявлението им, обаче това не пречи във филма, защото филма се връзва с старите. Добре работи. Сука работи, добре, съгласен съм. Мисля, че това са абсолютно насила проведени тенденции. Специално за Rogue One говоря. Те са тенденции, които са рани, но в Rogue One просто не са проблем за мене. Въпреки, че са ми проблем по принцип. Да, не знаем, смисъл сценаристите, ако недосмислено са казали. Не, те го казаха открито, Не нужно. Но anyway, да. Не нужно е. Да. Така, та SJW всъщност не е Social Justice Warriors, а е Star Justice Warriors. Гарет Едвардс го зачекнахме. Зачекнахме го. Едвардс е, ние с него харесваме Годзила и той има много яко чувство за мащаб. И това го имаше при Годзила. Виждаш, наистина, мога да направиш съотношението между обектите много яко. Освен това, той има много добро чувство за композиция на кадрите. Това беше един от най-красивите Star Wars филми ever. Безпорно. И основно това, че имаш чувство за мащаб и за композиране на предмети в кадъра, допринася за това усещане, според мен. Другото, което е, ние ще говорим малко по-късно за характерите, но все пак е една шега. Колкото Годзила имаше в Годзила, толкова и Дарт Вейдър го има в този Star Wars. Е, не може. Шегувам се, смисъл. Просто, аз Годзила не я харесах. Не, аз е бам. Годзила на нас ни хареса, но въпросът е, че Едвард на моменти, на моменти е по-обран. В някакви моменти е по-обран, когато може би някой би очаквал повече. Смятам, че е за добро. Да, да. Освен това го разбира жанра, бе. Останах супер впечатлен. Като почнах всички тия планети и гледките, си към една планета, втора планета, към много яко ги правих, си към тук сега къде пак ли в Йордания снимано марсианеца, тук еди какво си. Супер наистина, чудесна визия, плюс елементите от света. Значи, мисля, че сме го коментирали на пудреността и чистия блясък на републиката от първите три серии, грам не ми харесва. Плюс, че изглежда изкуствено, ясно там, компютърната графика е по-слаба от сега. Но сегашните бяха wallpaper до wallpaper и наистина. Чудесно. Ама то това е търсен ефект, бе. Нали? Добре. Нали, кое е търсен ефект? Еми хората викаме, то не се връзва с напротив, това е както на Star Wars. Има предвид, че новите тотално епизоди 1, 2 и 3, те са лъскави така, защото това е идеята да покажеш да, богатството и красотата. Докато тия са бунтовници, какво да им е лъскаво? Даже, не само бунтовниците, замисли се, като изключим тая Карфур планетата, която беше кажете как се казваше, с палмичките, която има в трейлерите, с палмите и с... Скариф. Скариф, да. Скариф, все тая. Това беше Дубай. Да, именно, беше бушала рапка. Файлинг, обаче аз повече се кефа на тия, където усещаш, примерно имаше такъв вайб на Blade Runner, на Total Recall през... Да. Тук и там, като ходеха по планетите, супер повече ми харесва с това
как усеща, че са с кожусите, с някакви такива... Нали, измокрени. Ема не, имаше една сцена в Rogue One в началото, да, което един от штурмовак седеше супер умърен, изнурен от бачка, да, в смисъл, да, от войната. От войната. А, е, това беше яко, като покараха затвора. Точно, да, това, е, това е яко, това е много яко. Точно беше за планета затворили там, каквото е, където да, беше Джин. И он наистина беше мърлив. Беше мърлив и такъв някакъв изнурен пича, оставете ме, много ми е зле. Има го този реализъм и тая военщина във филма, този мрак, доколкото е възможно това да бъде за Star Wars, все пак това е PG-13 филм. Но те се бяха, много хора се бяха оплашили, че филма ще бъде в кълъпа на предишните и че няма да е толкова, нали, мрачен, колкото обещаваха. Ама той реално си беше военен филм. И доста добре направен военен филм. Аз по принцип съм пацифист по убеждение и ненавиждам военни филми. В смисъл, разбира се, не мога да кажа, че не са добри. Да, това едното няма нищо общо другото. Това, този експириенс, този опит, който са направили с съвсем различния поглед към тази вселена, е абсолютно разбиващ. Очаквах много стерилно откъм екшен. Напротив, и откъм... Абе, Dirty Dozen в... Аз не мисля, че трябва да се сравнява по някакъв начин. Аз не ги сравнявам. Това е формулата. Мотива е същия. Формулата да събираш от демите. Всички ще се съгласим, че имаше спасяваторен и края на толкова много места, че е направо... Аз между другото бях сигурен, че като екшен ще се справя, защото и в Godzilla, когато имаше екшен, беше на ниво. На финала много ми хареса това, че имахме битка много близка до тая, която ти е в завръщането на джедаите на Ендор. Защото на Ендор ти също имаш три битки по това време. Успоредно се случва три. Една много индивидуална битка, която е така почти духовна. Личната битка между Вейдър и между Люк. Успоредно бунтовниците в космоса, които им е бават майката, нали, Стар Дестройерите. И имаш на Ендор битката, която трябва да се свали някакъв щит. Тая формула тук беше същата, обаче по толкова нов начин беше показана самата планета, която така планета не сме виждали, нали, в този свят. Не че кой знае колко оригинална, но много яко стоеше визуално. И за разлика от Ендор битката, тук наистина виждаш да фърчат, нали, наляво надясно тела, нали, наистина добри и още умират. А не леки мечета. Да, не леки мечета. Беше наистина доста по-жестока, буквално по-жестока. Дори факта, че знаеш на къде отива единия от изтребителите, който се опитва с тяга да измести един от дестройерите. С корвета. И да отсече главата на другия. Аз знам какво ще случи. Си въпреки всичко вика. Yes! Много добре. Много. Велико. Bring me the корвет. Чакаш някаква корвет. Той казва корвет. Някакъв си модел. Модел на... Нашто Хамърхед, мислиш, чу. Не. И то... Може Хамърхед да му е името. И това беше такова някаква... Брутален багер, който бута дестройер. Велико, това беше епик. Така че чувство за екшен е страхотно, уникална хореография и на космическите боеве, и на битката на Земята беше супер просто. Да, да похвалим сляпото правосъдие в очите на кой актьор беше? Дониен. Дониен, как се казваше, героя беше нещо от сорта на Чирут, примерно. Чирус или нещо такова. Нещо такова, да. Аз слепе Чирус, като той от Jurassic Park 2. Абе, Галиб, абе, азиатеца. Единият азиатец, защото имаш и втория азиатец, който пък през цялото време с това или очакваш да каже Дойл! Горелката или да си сложиш слема и I'm actually Asian fan. Това беше неговия сакт. Да. Да. Не знам, той е един и по-скоро ми хареса, този джедайския wannabe Чируса. На моменти ми работеше, на моменти не. Аз един момент си смях, не си спомням. Имаше и готвило. Това беше фън, има малко такова почти. Но можеш да не казва, really? Можеш да е такова. Това е само really? Да. Това е малък дефект. Не, аз там дето цитираше някакви, аз вярвам силата вяра в мене. Да, това беше такова, малко да го плеснеш през фанатик. Мен беше малко досадено в повечето цени, признавам си. Да. Но имаше други. Между другото, трябва да призна, че този филм има, за съжаление, нали, така аз си давам като го мисля, че всъщност персонажите не са толкова интересни, колкото актьорите, които ги играят. На мен персонажите не ми бяха достатъчно кечи. Разбира се, имаш няколко, които изпъкват. Те бяха доста дженерик, честно казано. Ми, дженерик, дори злодея, който беше прекрасно изигран от Бен Мендълсон, и той е много ях актьор, дори той беше сравнително обикновен, обикновен, доколкото е възможно. Той беше зъл, той беше предан поданик на империята. Ясно, не беше нямаше нещо. Нямаше нещо специално в него. А, пък много добре сте. Не, той беше ще играше страхотно. Да, кастинг агента на този филм, ево. И още като се започва с малката Джин. И тя преди много, да. Тя едно сега е родил и е дал там. Изчакате 5 години, като това малко го коментираха, че специално, че самата Фелисити го коментираше в едно интервю, че специално поздравява кастинг режисьорите за избора на малката. Аз съм във възторг от факта, че са най-накрая са взели Диего Луна за роля в Холивуд.
нещо, което да наистина да развие неговия потенциал, да го покаже. Аз само колко стрелял към това си го спомням, кога станал тинейджър мъж в... О, прекрасен! Аз се сещам от... И твоята майка също. Заедно с Гал Гарсия Бернал, с когото са много добри приятели. Просто двете момчета толкова са underrated. Той си е, извинявай. Казвайки това, се сещам за мустачките му и леката, така, леката брадичка и като облече имперската униформа, изглеждаше много смешно. Всички уния възрастни, бръснати, то беше някакъв такъв младок с така. Младок, младок вече е над 40. Да, бе, в смисъл, прекрасен актьор. Това е 40 години. Да, над. Копеле. Няма копеле. Как на 40, бе? Над. Уоу. Мислиш? Да, то, сигурно съм. И твоята майка също е 98 година, примерно. Не, по-късно е. 2001. Хубаво е. 2001. Преди 15 години, така че да. И съм страшно много, много съм доволна от факта, че така много добре се вписаха в добър дует направиха с Фелисити да. Джонс. Да, това е вярно, да. И не тежеше нищо от отношенията им и помежду им. И не се целунаха, which is fine. Това не, не е нещо, имаше което... Имаше накрая само такова прегръдка на една от също много епичните сцени. Великолепна сцена. Ако сте гледали Deep Impact. Да, цената много прилича на Deep Impact. Аз почти се развълнувах на тази цена, признавам. Беше вълнувка. Станата беше вълнувка. Ако бях сам, ще га си ръва като куча. Не, между другото, точно тогава... Ти зависи какво другите хора говорят, така ли? Не, просто... Ама аз на тази цена очаквах, защото като гледах Deep Impact преди много години и... Ааа, развълнувах се. Не, момчета, аз кога ревах? Кога ревах? Защото аз пак ревах. Не, ти си ревах, аз гледам как гледам филм, аз гледам как не, казвам само кога. Да Gold Leader, Standing By. Чай да гузба. Не, просто... Виж се стундрата на Дина, как ти покарвам. Ма студенечко ти е, и в този момент ти аз усетих точка. Абсолютно вибрациите от четвърти, от пети, от абсолютно оригиналната мелодия. Витамин ще е... Няма шанс, просто няма шанс. Аз само на един момент бях с... еректирал член. Всички знаем кое е. Аз щях да стана и да викам ЕЙ! Понеже говорим за персонажите. Аз на страх. Понеже говорим за персонажите и сцената на плажа, точно това, което Миша ти го каза, че те не се целунаха, просто си умряха. Само са прегърнати. Което беше супер. Супер. В повечето филми... Ама това е тази за ръка. Повечето филми са съузливия на ни завърших. Тук беше супер. То беше задължително да свърши така. Ако същи по друг начин ще ще дадат. Драма, което е якото. Аз не съм толкова възхитен от самия Диаголон, не е от най-любимите ми теория, но беше окей във филма. Джим беше също окей, доста е факъбъл, както с него сме сигурни. Ох, не знам много. Ми Диего е факъбъл, айде сега. Окей, fair enough. Сега ще ми кажа, че Родриго съм тоя, би го тупнал, но това е. Да. Говори за това. Нашият ти дето каза, че тя не се класира като нали, тя красавицата модел. Направо. Не, супер чарова. Аз много е чарова. Аз много се влюбя в това момиче е сега, веднага. Да. Смисъл, толкова е весело ще гледа този епизод. И весело да гледа, който иска да гледа. Кефи ме. Просто я взимам веднага. Пита, коя? Тази дето чукаше... Ние сме космос. Стига, бе! Какво, бе? Не го показвай, ако няма да стреснеш, ще си останеш така. Някой да ме стресне, идиот. Айде, тапана. Тя е Фелисити. Как си? Фелисити? Фелисити Джонс. Да. Да, много е хубаво. Много ме кеф. Направо... Персонаж, който ми хареса, беше K2. Кейто, аз чаках да е много дразнеш. О, робота? Е, робота беше добре. Беше супер. Робота беше имаше много готини реплики. Тъпо му беше името Кейто СТ. Да. Някои от репликите ме издразниха в интерес на истината. Но бяха да, забавни. Дразнеш те Арнолд Шварценегер с реплики в Терминатор. Да. Не помня. Между другото, добре, че кажеш Терминатор, защото за мен Кейто всъщност си беше Терминатор. Те го бяха фанали лош, препрограмирали. Он беше добър. Падна и му изгазах очички. Терминатор. То умря най-брутално от всички. Мен ми стана мъчно за него и за двамата, за друг никой. Ти пука за робот, ти пука за някакъв робот, който ви държи Last Stand там, малко ова снайпериста. Това беше готово, не. Малко ова снайпериста. Е, такъв, аз е това убиването на джедаите в епизод 3, не усетих... Тръпка никаква, да? Точно така. И на малките дори. На този и на двамата усетих, макар че момента в който, нали, вече спойлери говорим, момента в който Диего Луно се върна след като беше паднал и уби Ония, бях, копере. Можеше да си двамата и да се спъне нещо и да каже, сега се връщам, а не да падне. Ема не, така или иначе те после задимат онея. То е ясно. Или той не падна фатално, така да го И Форест Уитъкър ме издразни с деливерито си, не ми хареса въобще. Форест Уитъкър беше... Финала на Форест Уитъкър беше полковник. Беше малко зле. Какъв курс то беше? Финала, защото ще си свали... Сейф!
Деца, имаше... Стига, бе, моля те. Не се кефа много на Форест Уитакър. Не ми е любил. По-скоро ми хареса Уитакър. Не, на мене ми хареса. Само крайчето ме... Знаеш, един много интересен детайл във филма, който може би си въобразявам само. Значи този... Как се казваш той? Риз Ахмед ли се казва? Да, Риз Ахмед. Да. Риз Ахмед, който е симпатичен. Много, много добра. Той е готин, освен това, аз гледам Night Off и там точно цената, като беше в килията, сетих за Night Off, нали, където пак много тъжен в една килия. Гледа като кошута. Като кошутка гледа. Обаче имаше и много интересен момент с него и с този персонажа на Сол се казваш. Сол, да. Който между другото е персонаж, който се появява още в Клонните войни анимация. Тоест, той е персонаж от по-старите серии на Star Wars. Anyway, когато той си свали там духалката и той Боди се казваше, го изгледа много оплашено. Защото имаше същия звук като Дарт Вейдър, естествено. Да, махнаха това. Да, според мен той се направи сеса с Вейдър, което беше малък детайл, за колко беше оплашен от Импер. Това беше много хубав детайл. А иначе нещо, което не ми хареса свързано с Форест Уитакър, беше той кричър, който той използваше, за да чете мисли. Значи този кричър беше първо ненужно и второ нещо, но ми напомни на Звездни рейнджери това, с кричър накрая. Ще го коментираме друг път. Как ти да е? Измъчването с... Когато Вейдър влиза в килията на Лия. Този принцеса Лея, стига вика Лия, защото е срамно за фен на Стар Уорс. Кой ще неш кажеш Лия? Действай. Той нали влезе с една летяща топка с иглички. Да. Това беше същото и беше доста по-факин скери от някакъв CGI монстър Октопод. От кое? Каква топка съм бил? В епизод 4, когато Дарт Вейдър иска да вземе информацията, къде е пратила данните. Как се казва, схемата на звездата на смъртта, влиза в килията с една летяща черна топка с едни иглички, за да я измъчва и се чува някакъв. Много побеливабъл. Ние не виждаме. И е по-скери от някакво животно, дето чете мозъка, ама след това мога станеш и малумен. Не, това беше временно, това беше temporary. Загуба на паметта и може да те дебим. Добре, ние си обсъждаме героите. Добре, продължаваме с героите тогава. Черешката на тортата е... Добре, айде, имат две черешки. Според мен трябва да попалим. Преди да стигнем, това трябва да коментираме Таркин. Да, Таркин, да, това е едната. Значи това ми е големия на мен проблем. И на мене, присъединявам се към Влад. Добре, айде, кажете си Бог. Обаче само видяхме плешивото и бяхме... Ама всичко е, това е ясно. Веднага, да. И ме нямаш как да не го познаеш. Командир, генерал, кафе, титла. CGI. Адмирал. Това е лошо от епизод 4. За съжаление, актьора почина преди известно години. Глейса, когато го показват в първата му сцена, той гледа през някакъв джам, ние виждаме отражението на лицето му в джама и аз си казвам, супер, ако такава е сцената, всичко ще е наред. Обаче те го направиха действащо. Той имаше баси рола. Той имаше няколко 4-5 сцени, отделни, които... Даже импакт не просто да познаеш. За мен това не проработи в момента, в които говориш и се очакваш ние да го възприеме като персонаж, който е изцяло част от тази реалност. Мен ми извади от филма, но си говорихме и с хора, които нали, не го разпознаха като CGI, така че за някои хора явно е проработил. Аз на мен не разберем. Точно така, значи не нърдовете, ще си кажа, нищо няма да си кажа, смисъл за тях ще е поредния персонаж. Но аз въпреки това, че знаех, че е CGI, копеле ме разцепи, смисъл технологията е брутална. Какво така, значи има Uncanny Valley, знаеш вайте, обаче степента на вече на CGI човек, е просто трябва да ходим и да им пляскаме. Да, липсва им нали, едни малки после такива. После 3 години няма да разбереш човек. Е така в очите, едва ли не в очите е така да направи и изражението. Леко, и леко и при в усата да. При деливерите. Имаше две сцени, дето изгледаш и аз го гледах е така да, перфектно. Но имаше на някои сцени, наистина не може да копче не го хванеш. Визуално и дизайнерски като така, рендър така. Беше 10 от 10. Проблемът беше поведението. Да. Не беше човешко поведение. 5 години вече това... Още до година според мен. Не знам. Брутално е. Скоро вече ще ги правят. Аз не знам legal правата, не ми... Кой държи на... Умрели актьори вече ще почне да връщат налево и надесно. Имаше и още един съвсем мъничък детайл. В една от репликите му, когато той се опитваше да отнеме командването от страна на... за себе си вместо Бен Менделсон. Вместо Кренинг. Имаше една такава опит за хитра усмивчица, което никога, ама никога, може на мен да ми се е привидял, но това не, по никакъв начин не е характерно за този герой от четвъртия епизод. И сега в един момент, аз ще ти кажа на тебе, не. Това е нещо, което
Ти, на теб наистина те подразни, защото аз дори не си го спомням това като детайл. Значи, виж, за мен това беше от една страна на първ поглед е фен сервис, от друга страна обаче не, защото той персонаж трябва да е там. Той беше готин персонаж, като се замисля, той имаше готина мотивация, беше интересен някакво... Неговото присъствие в отмъщението на ситите е фен сервис. Там няма никаква функция, появява се за малко, е каквото му се порадваме. Точно. Тук обаче той трябва да е там. Това е непосредствено преди конфликта в Нова надежда, така, да, той трябва да е там. Другото, което е хубаво, че го има и хем е фен сервис, хем е хубаво, че присъства. Това са два персонажа от пак от третия епизод. Мон Мотма и да. Бай Органа. Като да. Мотма всъщност се появява и в много отпаднали сцени. От отмъщението на ситите, които между отпаднали сцени показват зараждането на реално на бунтовниците. Те са ни такива скучни събирания на покафенце с Амидала, говорят как Палпатин е много зле. Ужасна скука, обаче от друга страна ме яд, че ги няма, защото това показва зараждането на целия, нали, алианс. И Бай Органа беше доста файн, появи се за малко, имаше реплики с този... Ето все му забравям името. Джим Смит? Не, това е Органа, е той. Аз не знам за кой говориш. Който поиска да казва, че трябва да пак ще отидеш да говориш. Да, пак ще слагаме Алцхаймер. Ще трябва да отидеш за твой джедай да говориш. На кого каза той това? Да. Аз не се сещам. Референция към Оби-Ван Кенови беше. Към Органа? Не се сещам. Беше между сенаторката беше, точно така. Именно. Така че такива древни моменти, които за мен бяха фъни, защото нали, препратка и към прикол трилогията, не само към това, което ще се случи. Супер. Бяха много добре, вързаха се супер. И даже честно казвам, Rogue One в това отношение е една крачка напред към оригиналната трилогия, защото той показва света и разширяването на този свят, подобно на прикол трилогията, но много по-малко стерилно и много по-реалистично. И друг персонаж, който и го спомнахме е Сол Герера, мисля се казваше, който аз не съм толкова запознат с него, защото не съм гледал всички серии на Клонните войни, на анимациите. Това беше много косвен. Но той също е важен, защото той е бил по това време много, нали, да, важен образ по време на войната с клонингите. Но честно казвам, при се, че ви дразнило при някои, или те поне те е дразнило, е хубаво, че го... Беше много неглижиран. В смисъл, изигра си своята роля. Не, той не ме дразнише като цяло. Да, абсолютно, за мен беше, да. За мен беше окей. Той беше така фигура, драматургична фигура на инициацията, да, която трябва, нали? Преход между. Но друго, което беше CGI и не очаквахме, че ще го има, това беше Лея Органа. Която се появи за буквално 2 секунди. Там също за момент мога да видиш, нали, пак е Uncanny. Обаче там не ме подразни и беше готин, защото филма реално свършва 5 минути преди да почне Нова надежда. Точно така, ама аз буквално бях там, нали, си викам, ох, сега няма да я покажа. Нали, гледаш, и аз мисля, че няма. Се обърни, аз казвам, Копеле го казах, защото на нея наистина нямаше какво да се фане, беше едно към тя нямаше реплики. Тя си го изиграва. Имаше една реплика. Една реплика беше. Какво каза? Нещо за надежда, нещо за надежда. Това е надежда. Чакай, ние нищо не казахме за бащата на Джин. Ами, за Мац Микелсен, Да, аз лично съм изключително такава възторг от факта, че са го избрали точно него, защото той е достатъчно премерен, много точен в деливерито, прекрасна българска дума. Но аз нямам проблем. Да, той е малко един и същ повече случай, обаче в случай играеше много топъл герой, който не е типично за този актьор. На такава роля изигра в Лова, нали, който не е типичен. Не, в Лова е божествен. Ясно, че божествен, искам да кажа, че обикновено той играе студени образи, а тук беше по-скоро образа му в Лова. Става физиономия какво да играе. Шифър или комедия, или сайко. Образа, да, окей. Но нека все пак да посочим и Слона в стаята, джедая в стаята. Да, не, смисъл мисля, че обсъдихме всички герои. Значи, Анакин Скайуокър. Анакин Скайуокър сцепи силата на две. Да, мисля, от трейлерите всички бяха наясно, просто... че ще го видим за малко там, нали, ще си развее черния чершав. Въпрос е... Човече владее. Минахме от там, нали, през аквариума, но минахме след това срещичката, си говореха за аспирациите на господин Креник. Хвана го такова за... Направим от такова. Кетини да в момента, да. И аз честно казвам, си викам... Дева, нали искам още от това. Да. Не, накрая. Значи, за мен, очевидно сцена, нали, очевидно всички говорим за оргазмената сцена, в която изтрепа бунтовниците, но тази сцена за мен не само беше за мен най-акта във филма,
Тя за мен е една от най-паметните сцени в Star Wars. Да, бе, да, бе, направо. Pure Evil. Да, и Pure Sith, разбираш. Там, където уби децата, беше нищо. Абе, топ, нищо сърне е с това. Да, не, абе, католически курс. Направи разцепи. Курс за децата ще те цитирам. Да, знаеш кое? Всъщност, напомняш ми на пришълци, когато уния до последно бяха и нали, затварят врати, запояват там, заваряват. Не, бе, той имаше и клаустрофобия, той е затворено с бластери, само физи. В момента, в който те не бяха заклещени и той като започна да диши, имах чувство, че някаква черна сянка такова влиза малко. Да, да, да. Малко Саурон. Сцената беше Саурон. Дарт Вейдър отдавна не е просто Дарт Вейдър филма. Той е някакъв архетип, е станал в колективното съзнавано реклами. Да. И той, ние не сме го виждали де-факто Дарт Вейдър. Се завръща в епизод 3 и това много не се брои с шапчета. Той е мем. И тук се връща този образ, който ние отрасали сме с него, знаеме го, гледаме го от всякъде, ходиш да ядеш Макдоналдс и го виждат. Да, бе, имам чувство, че си е загубил злодейството и сега се появя и на първата сцена, където го видяхме, като да. Чух гласа на Джеймс Ерл Джонс, човек щеше ми падне главата да се хила, бях е такъв, е баси кефа. И накрая, като го видяхме и Evil, как ги разцепи по средата. Да ги меташе, да ги меташе, да ги меташе, да ги меташе. Всъщност, първата сцена, ако не греши, от аз все още съм гледал само веднъж филма. Yes. Ако не греши, първата сцена с Анакин беше, когато той е в бидона. Да, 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 точно така. И, там се видя. И се видя, нали, че да, така, че е малко се видя, но сега, че е факт. Ние това сме го виждали в Отмъщението на Сита. Беше яко, че отново беше преход към ония, нали, деформиран. Империята го виждахме без да, но тук виждаш тялото малко или малко. Аз бях такой към добре, си е пати яки, нали, владееш толкова силата си най-мощния, пък какъв живот живееш, бе, бах ти гадното. Е, са. Не, абе, беше много сега. Всички маски са негови в империята, само казвам. Но точно когато се появи... Сак Лорд Вейдър, лайтсейбър, бейби. Там беше по време на баня, там си взимаше вана с патенци и сапун. И излезе след това да си говорят с аспиративния. И там като почна как излезе обаче? Е, вече имаш сянката прекрасна. Той е един маничък. Композицията на Гарет. Идеята е великолепно направена. Точно с мащаба, не е респекта към него, колко нали всичко, което казва е някакво такова fucking serious и тогава давам сметка, че този герой е от 40 години не е мръдна, даже да. Е баси гениални образ. Даже мисля, че Креник преглътна така плашно. Той се опита да преглътне на нещо, и сега това е спекулация, защото не съм сигурен. Подозирам, че тази сцена се развиваше на Мустафар. Добре, това е планетата. Която е планета на Вейдър, което за мен е пак е як фен сервис, ако е това, супер, аз се кефа. Ако е добре, няма да кажа това, което казах извън кадър, освен, че Дарт Вейдър е доста резан. В смисъл, крайници. Всичките му крайници ги липсват, да. Да, затова е на планета Мустафа. Аха. Абе, как това ти ми го каза, аз това не трябва да не смениш. Не, такива тъпни не говоря. Добре, супер. Навлизаме в заключителната фаза, където ще си говорим за любимите великденски яйца. Великденските яйца на това, което Елф иска да каже, че още поне си имам половин, че аз ще си строгваме. Да, можем, да, наистина. Какво права аз в тази компания? Не, значи, когато има Star Wars, на след не порасва пенис, тя пъти от джерков, повече отколкото ни е тримата заедно. Та, великденски яйца, референции, неща, които ви напомнят за нещо. Двете мутри от Mos Eisley се появиха в епизодичната роля. Двете мутри. Не, смачкания. Да. Ето Оби-Ван отряза ръката. Да. Да, и Арту и Трипио. R2 и Арту и Дито и Трипио. Трипио е единствения актьор, който е бил който в всичките 8 филма, значи 9 вече. Той кайнда не може да умре, макар че... Той е бил голям гъз в живия живот, той Антони Даниелс. Що? Що? Аз забрък че бил някакъв стъпанар. Той не знаеш там, ние това, което го виждаме и конфликтите зад кадър, никой не ги разбира, но за нас, аз лично като ги гледам тия хора, всички са приятели, разбираш. Мисля, че Кени Бейкър беше казал, че той винаги се тъжал много тъпо. Кени Бейкър. Кевин Бейкън. Не, Кевин Бейкън. Добре. Никой не се е бал с Кевин Бейкън. Смей ли, той е вечен. Освен Джон Лидо. Той е вечен. Добре, ти, любими, не знам, образи, места или неща, които си видял и смяташ, че другите не сме видели. Кажи. Кое ти направи най-силно впечатление? Най-силно впечатление? Целият филм бе. Не, от... В никакъв случай не мога да отделя... препратки имам предвид. Ами, в интерес на истината, начина по който беше една композирана... Една тъпа, докато Свето си събере мисълта. Каже, да, давай. Казах. Шегувам се, бе, давай. Айде. И нищо, вече започна. Не си чу. Той не знае. Защото гледам, че стръгава за това. Начина по който бяха композирали търсенето на
плановете на Звездата на смъртта. Така. Тази композиция с празното пространство, централната колона, да, абсолютна асоциация и с четвърти епизод, да, в който нали, самия Люк Скайуокър. Некой си губи ръката. Не само. Всеки епизод освен това, да, има загубенето на ръцете, да. Има такъв... такава... Това ти е директна препратка към абсолютно всички серии, в които някой се опитва да свърши нещо, бяга от някого и накрая, всъщност, доброто побеждава. Много носталгично ми подейства и знам много добре защо това е така, защото тези хора знаят как да правят не само фен-сервис, те самите, всичките са абсолютно луди фенове на Междузвездни войни и независимо от това кой какво говори, че става въпрос за страхотно много пари, да, това е така, но и Гарет Едуардс и целият екип с кеф работят ясно това, което, за което са хванати там. Това е най- удовлетворяващия факт. За Duffer Brothers коментирахме покрай Stranger Things, просто исках да го вмъкна. Да кажа Things и в това предаваш. Добре, аз все пак нали, коментирах за Total Recall атмосфера, нали, готиния с Шварценегер, не с тъпата Кейт Бекинсейл. А, боже! Не ме бази! Също така, вайпи, малко такъв... Blade Runner vibe, да, имаше. Естествено, специалното на края, аз обожавам този филм, нали, кефа се на такива военни филми, като такива, нали, ако са направени брутално. Там имаше сцени, дето, особено с бича, с нападаш на нацистските бункери, защото не знаем, империята репрезентира. Там като излезнаха стормтруперите и то да, с картечницата. Картечницата тази като немците. Направо. Те връща за десанта, защото ги пожали. Изненадващо беше за мен. Той просто ги разпасова. Да не забравя, имаше шибан Тигър танк в една от битките, където аз направо полудях от кеф тогава. Имаше Stormtrooper, който стоеше отгоре като Panzer Tank Commander. Това е така се нарича титлата му. С черния шлифер, само че той не беше черен. И обясняваше на къде да върти оръдието и да гърми по сградите, за да падат тухли отломки. Беше брутално. В смисъл, супер. Супер беше това. Аз само да кажа за един истер ек. Само кажи. Малумния. I have a bad feeling about. Shut the fuck up или каквото му казаха. Те да, да дори не му го оставиха да завърши и Орланд Ъгли и Мада и го прекъсват. В смисъл... Мен не ме подразни, честно казвам. Сега ще спомена на Елф един от любимите му филми и това е Терминатор 3, Бунт на машините. Ох, това за къде? Сега, според мен, аз може би пропускам много филми, но от мейнстрим киното, комерциалните филми, които са с много висок бюджет, с огромен нали, хайп, мисля, че Rogue One е единствения или поне първия след Терминатор 3, при който имаш толкова мрачен финал, с толкова нали, депресираща развръзка. Нали, сава, при Терминатор 3 е край на света, тук не е край на света, тук е някаква надежда все пак остава, че те ще продължат битката, обаче измират всички и то абсолютно всички главни герои, без изключение. Няма едно изключение. Като много от тях са нали, likeable character, много от тях са инвестирано някакво нали, време за развитието им. Което е смело, то е ясно, че се очакваше предвид историята, да, но аз смятам, че това е достойно. Ако по друг начин е беше свършило, щеше да бъде абсолютно щеш нелепо, супер, тъпо, щеш да е супер чизи да, и филмът нямаше да седим и да си говорим не, за него. Не, аз съм убедена в това. Абсолютно. Аз даже това точно в момента, в който започва филм и съм такъв, да, това е преди четвърти епизод, в момент, добре, то какво, нали, мисли си как ще коментираме епизодното, какво да им предупреждаваш хората, че спойлера, нали, hello, да, да, ясно, е ясно. Ребелън няма да успее, т.е. явно ще успее, нали, то нали, успява, но губят битката в крайна сметка, но... Ние платихме много висока цена за тези планове, помним репликата от четвъртия. Точно така, да, наистина, не си даваш сметка какво се случило много добре. Да, да, това е такъв анонимен героизъм, който в войната е много често среща. Да, точно. И даже не случайно, като гледах филма, сетих за лудницата в Сирия в момента, която се случва. Да. Даже имаш някакви кадри, които буквално бяха с едно гледаш кадри нали, от Сирен. Да. Така че той е от една страна е и така актуален спрямо някакви събития социални, които ние говорихме за мултикултурализъм и нали, прочее булшит, но в случая с войната с Сирия нещо реално и смислено, за което трябва да се говори. Тоест нещо, което трябва да се обсъжда и този филм по един и друг начин може би комуникира това индиректно. Това го имаше до някъде в третия епизод, поне според Лукас, нали, той имаше желанието да го коментира с Буш. Това го има и с оригиналния филм от 77-ма с поне на нацизма. Така че това са неща, които
често рефлектират при Star Wars. Те рефлектират за страшно много филми, разбира се, социалните настроения, това сме си говорили много пъти, но при Star Wars почти във всеки филм има някаква такава, нали, някакъв такъв наратив, който отразява нашето ежедневие по един и друг начин. Ох, извинявам се, сега се сетих, докато ги коментираме тези неща, асоциация моментна направих с Властелина на пръстените и факта, че кулата. Кулата беше абсолютно реплика, да. Да, кулата, но да. На Саурон окото. Да, приличаше, плюс това с тия лави работи. Абе, не, не бе, имаше, това да. Дизайна им е великолепно, чудесен, великолепно създаден. Как концепт арта, какво да го наречем? Ми, но, цялата сценография на филма заслужава Оскар, дизайнерската работа е къртовска и страхотна и наистина тук имаше и материално много, но имаше много дигитални неща и обаче имаше и комбинации, имаше и много практични неща. Това го имаше и при Джей Джей Абрамс в 7-ми епизод. Mm-hmm. Кефиме, че продължава тая, нали, нова традиция, вече то по-скоро е възраждена стара традиция, да комбинираш практикъл с диджитал. Не те вади от филма изобщо, не ти изглежда нагласено. Някои от героите бяха с маски, други бяха CGI, къде трябва да е CGI, CGI, къде трябва да ти е, да, нали, реквизит, си е супер ти е истинско. Нали? Винаги сме, нали, се твърдял от по-качествените и кадърни режисьори, че дигиталните ефекти и въобще ефектите трябва да са някакво средство, те са инструмент, никога не трябва да бъдат някаква цел. И в Rogue One това е прекрасна илюстрация точно на това правило. Сега момента, ако някой не си е казал любимото нещо в филма, макар че споменахме преди Fucking Awesome Stuff, Дринов, към теб гледам. И аз казах, коя е моята любима така, сцена? Той каза на нашата любима сцена. Беше смашто. Не, моята любима сцена е финалната всъщност. Финалната преди... Последните 30 минути. Последните 30 минути също, защото битката е прекрасна. Финалната огнената сцена. Така я наричам аз. Плажната сцена е страшна. Deep Impact, да коментирам. И сега не предпочитам да я сравнявам с други филми. Ама защото са трудно. Не, ние със селфи сравняваме с Deep Impact, защото това е много недооценено. Да, недооценено. И наистина е трогателна сцената. Не само трогателна, тя просто ти дава тежест на цялата тази саможертва. Абе, Мария, бе, тук е гузбам, гледай какво става. Е, как ти да е? Чувствителната... Само да кажа още нещо. Мара, нервъс, не. Имаше един момент, в който обаче мен ме издразни, и това го бях забрала преди малко. Момент, в който вярата в миди-хлорините трябваше да бъде персонифицирана и увеществена с кристалчето лекинко. През цялото време коментираха за тия кристали. Ясно, ма... Не беше излишно, беше too much за мен. Добре. Добре. Очаквания за бъдещето на франчайза. Това е финалният ми въпрос. Така, благодаря ви. Мога ли да изкажа възмущението си от... От какво? Това, че подготвя филм за младия Хан Соло. Не мога да понеса този факт. Не заради самия факт, че подготвя такъв филм, а заради кастинга. За момента нищо, ама нищо от там... Кой ще е Хан Соло? Ейдън Ейренхарт, както му беше. Ейрен Райх. Това е едно недоразумение, което много добре се справя в филма на братя Коен. О, този Цезър. Той не става с Хан Соло. А, добро утро. Да, хубаво, добре. Що не става? Не знам, там в Хайо Цезър супер много ми хареса, но за Хан Соло нямам представя. Това е много актьор. Аз харесвам повече... Аз Доналд Гловър не харесвам. Той много ме дрази. Доналд Гловър ми и Ландо. Да. То как ме дрази това момченце. Всичко от до момента, което са избрали за там, не. Да. Там па е най-тъпия образ. Не ме дразни като актьор, образа, курза образа. Самия факт, че имаш желание да правиш, да чопнеш от най-различни места и да изкараш филми, които де-факто не са много... Пичове, това вижте, е, аз имам доверие на тия двамата, добре, Крис Милър и... Това казах и в началото, че тези филми са очевидно с пазарна цел, правиш се правят много. И Rogue One, ние нямаме нужда от Rogue One, за да се кефим на Star Wars, този филм може да не съществува, но съществувайки вече, ние виждаме, че е хубаво, защото е добавена стойност към франчайз. Тя по принцип беше ясно, че ще е добавена стойност и то добре свързваща. Има страшни скептици към всичките Disney и Star Wars филми. Между и 7-ми епизод, и 8-ми, който предстои. Това го искам да кажа следното, че аз съм скептичен за Хан Соло филма, само единствено по линия на Пача. Емили, каква беше? Това беше тая. Майката на драконите. Майката на драконите. Тя също. Тя е всичко. Емилия Кларк. Тя е наистина голяма дупка. Обаче аз искам да видя не в този смисъл, Логи, който се смее, нали, зад камерата.
Фрейсис Форд Копла. Mother of Dragons. Поинтът ми е следен, че малко е рано да отвърнем филма. Да, аз съм любопитен, самия факт, че Лоренс Казан пише сценария, е обещаващо. Увещаващо или обещаващо? За мен е много по-интересно какво ще се случи с 8-ми епизод, тъй като там е Райан Джонсон, който е, пич. И мисля, че вече сме си го говорили, има шанс това да е най-добрият Star Wars филм, дано, нали? Аз имам добро усещане за 8-ми и за 9-ти в интересна истината. Той е изцяло, мисля, че изцяло сценарист и режисьор, т.е. има шанс да бъде много авторски Star Wars. Чакай да видим дали ще му дадат. При всички положения очакват много хубави две. Нали така, 9-ти са 8-ми година. 8-ми, 9-ти е сигурен. 9-ти е веднага след това. Не, 9-ти, не, след това е Хан Соло. Да, искам да разбера дали Сноук е Дарт Плейгиас или не е Сноук Дарт Плейгиас. Те отрекват. Кой го отрекал? Нищо не е отречено. Ще видим. Освен това не се знае след това как ще бъдат развити всички клончета и клонинги на Вселената, защото самата Катлин Кенеди рече, сега през януари ще седнем да видим колко ни е прихода от Rogue One и тогава... Колко милиарда сме нагушали. Колко сме се нагушили, тогава ще решим какво да правим с другите. Rogue One ще е финансово успешен, това е ясно, да. но anyway, ще го правят за пари, но за сега е ентертеймента на ниво. Абсолютно. Супер! Ами, мисля, че се получи чудесна дискусия. Надявам се да сме били структурирани от нас. Пръщи, фенщини и нардия. Няма как, смисъл. Сори, че сме зависими. И трябва да се гледаме IMAX. Това е абсолютно задължително. IMAX, защото... 6-ти ред. 6 или 7-ми, защото... На 7. Точно така, седми ред беше. Ако аз, в принцип, не обичам толкова наблизо, но господина Нет... Не, и аз съм по същия начин. Аз след това. Аз избърнах за местата, защото вие ядохте пуканки и пишкахте. Не сме яли пуканки. Образно казвам. Отидох там в 10 без 15 на края, всички ни пуснаха в последния момент. Как ти де? Супер беше. Не знам. Пак трябва да се гледа. Да. Ими това е. Ще реализираме мнение. Ако няма кой какво да каже по темата повече. Дринов. Запазете си го за другия декември, когато ще коментираме епизод 8. Надявам се. В същия състав, със същото настроение, с същия ентусиазъм. Живи здрави. И само да не усерят филма. Благодаря на Светли за импута, на Дринов и на Благо естествено, и на Оги и на Булгаснет. Благодаря на които ние все още не сме вънка на минус 5 да снимаме някъде там до кофти да се греем, макар че това би било яко и да ревюираме The Wire. Това е. Гледайте Rogue One. Хоплан, Роглан, да, и ревюто в операция кино, надявам се да го напиша и да не го пребият. Накрая ти ли ще го пишеш? Не, да, накрая, той ще го пише. Няма... Си хайпнах. Да. Тишкам яс. Утре. Да, добре. И това е. Гледайте, споделите, четете, лайквайте, коментирайте и отивайте веднага в киното, гледате Роглан на Star Wars Story. Това е от нас. Чао, до следващия път. Бай, бай. Чао. И нека силата бъде с вас. Всеки път забравя право. Чао. Чао.